Детектив Пул се завръща с нова мистерия след хитовата телевизионна поредица Убийства в рая. За това просто се отпуснете и се наслаждавайте. Убийства в рая е вълнуващ трилър, за на пръв поглед лесен за решаване случай, който обаче може да се окаже доста по-заплетен, отколкото изглежда. Азлан Кенеди е водач на духовно обежище за богати курортисти в един от най-добре пазаните острови на Карибите. Доденят в който ненадейно намира смъртта си заключен в стая заедно с още пет човека. Един от тях веднага прави самопризнание, но детектив Ричард поузнае, че фактите по случая не си пасват. И дори нещо повече, Пул знае, че човекът направил самопризнание е единственият, който не е могъл да извърши престъплението. А това го провокира да тръгне последите на убийца с намерението да не остави нито един камък не обърнат. За ако сте фен на заплетените детективски истории, то убийства в рая ще ви донесе огромни дози мистерия и добре прекарано време.